Здравейте хора, аз съм Геймър, Геймър 123 и ние ще снимаме клип на... Всъщност ще направим втори епизод на Самп. Аз съм ставил линк на първи епизод. Оставих хипи на сервера. Който иска може да влиза и да започнем да играем. Не знаем какво сега да правим. Чай са готов при някой. О, даваха ми 70 000. Аз съм 42 000. Като прото. Гледай как се дига гума. Чакайте малко една секунда. Тук съм. Леле. Да. Чай са, ще направим едно нещо. Кажете хинайното име. Да. Ела ми тук с духа ми ли? Чай са. Газ, бързо. Улала, какви дрифтове. Ще го настигна той. Да се го бием беше. Утре може да правим трети епизод. Да. Може ли да ме снимаш как дрифти колеса? Го. Чайно. Сега ще видите някакъв как дрифти. Не знам как. Давай. Все. Давай. Сега ще видим това как дрифти. Добре. Ай сега го видим как се дрифти. Давай. Сега да видим как се дрифти. Дай. Так. Аз да го знам той как дрифти. Добре, яко се дрифти човека. Не знам, скак ли или без. Вау, това малко се обачи. Тя трябва след 4 минути. Да паскавам. Айде бе! Ник. Стани. Бързо. Дай газ. Айде бе! Значи... Айде бе! Ком!
Бело, бетонено. Да. Да спам. Бързо е! Аре! Да спам. Бързо. Не, чакай. Не. Бързо. Сега. Слава Богу. Чекала зайка се уби. Много гадно. Казаките гото се. Аучи, чай си пусна това тъпчета. Махна се от мене джетпак. Не, чай тук, не тук. Къде е това? А къде си, деде? Значи... пускаме тая толкова. И... Ода. Какво да правиме? Двой човек, нема. Лайки, така. Ще свалят небето, казаки. И пичко славим. Дай ти, миле мишки, ще изкърпа всичките. Да си много... Умри, ти си много. Аз ли така не брал? Сега знае да стане класна ръка. Титаник, разбий се! Титаник, разбий се! What? Това е хак. Скот! Айде, хора! Ние не искаме. Искам айсберг. Как се кача той? Айсберг. Часа такова. Ла. Де съм? А що? Я там причина миниган. Аре! Защо ме вкара в затвора за миниган? Що ме вкара, казах. Кой миниган? Кой миниган?